В китайската провинция Шаанкси вече могат да се гордеят с уникална атракция – стъклен мост. За любителите на силните усещания, на края на моста пък ги чака и стъклена стръмна пързалка. Местни туристи с любопитство посещават съоръжението. Мостът е конструиран с окачени кабели и няма нитове. С уникалния си дизайн мостът има капацитет от 80 души, които да преминат по едно и също време. Туристите остават отпочинали и щастливи. Атракцията се намира високо в планинска клисура и вече привлича стотици посетители. Висящият стъклен мост се издига на височина от 150 метра. Наоколо красиво е ошарено от есенните листа. Погледнеш ли надолу обаче, дъхът ти спира. Мостът може да издържи до 80 души едновременно, те обаче трябва да носят удобни обувки, а върху тях калцуни. Целта е да се запази покритието на моста максимално дълго време. Стъклената пързалка пък представлява 480 метрова прозрачна тръба, по която може да се спуснете с висока скорост, ако не желаете да изминавате отново пеша изморителния път. Обратно.